ходи от зарана и припомни в зори тя на хората добри. За онази проста, стара и разкривена кошара, сплетения Бог и гнил, дето Бог се е родил. Тя ни спомни за звездата, що огрява тишината и от чудни светлини му облела пелени. Затова и толкова смило свети малкото кандило, а от ясната си глас сякаш той ни вика нас да погали с десница всички български дечица. Дядо Коледа, къде се бавиш в тази бяла зимна нощ? Гледай да не ме забравиш, да не дойде с празен кош. Мил птиче от елхата, разпери крилца, фръкни, доведи го с шейната през поля и планини. Грей по силно ти звездичке, ярко-ярко заблести, от високата елхичка, на пътя му насочвай ти. Дядо Коледа, къде се бавиш? Нищо, че си доста стар, гледай да не ме забравиш. Гришка, искам хубав ден. Браво!